Тук горе на Пепи на последния етаж. Аз съм докато ще отидем, това не съм отидем, който се не вижда. Искам много да започне. Да. А ти въртиш кола? Тук ще завали след малко. Абе утре да е свършил, поне да се скъпа. Е топло, той е много липо. Зад тебе е на Доган резиденцията. Искаш ще поеме. Няма проблем. Айде. Айде. Айде, застанете с ним. Няма? Айде, заставай.
И айде. Какво се като починавам, аз не искам, защото сега никога я виждам. Къде да тръгнем по Бургас зимата, не? Да. Капаците, всичко е поразвито. Не, аз не имам мърсоти. Ти имаш възпаление. Нищо не излиза. Я са погледни тук да те заснемеме. Модерен то дедо Веле, бе. Оха! Ето иде. Идеме в Бургас. Ето тук горе на ъгъла, в лево имаше и в лево и в десно имаше ресторант. На един етаж. Да? И оня беше директор, аз бях цигаретник, оня беше от старите войници. И тук горе на високото, преди градинката, и в лево имаше ресторант и в десно. От само. И отидеме, като заваля един студ, един снег, такъв, не снег, ами студено време и дъжд. Един студен дъжд. И ние се подслониме така на ресторанта, дето събрали столовете от летото. И навътре пълно с хора. Сега няма хора по ресторанта, е толкова колко преди го. Пълно с хора ресторант. И вътре се един пушек, едно мушнено такова. И ние се така послониме с Соня и седиме, да не ми хари това. И отвътре излезна един хубав човек, такъв около 45 години да е бил. Вие ще ми помогнете. Ето, вие ще ми помогнете. Вътре имам едни врагове. Искат да ме бият. Обаче сега като ви видят... Ама вие като сте войници ли, бе? Да, като войници. Ама един студ, ветър такъв едно и да вали дъжд, една дърча. И ние сме се скрили само така. И то вика, влезна навътре, аз сега ще му кажа. Кой ще му каже? Кара се с някой. Сигурно има да разправи, а може и да е откача. Къде го знам какъв е? И ние седиме отвън така, а столовете нафърляни. Летно време е било, столовете едни железни сгъваеми. От тия нафърляне и масите на. И отиде нещо на някой казан, нещо, не знам ти що. И като го гледам, по една бутилка ръкацители, те бяха най-ефтини тогава. Вино си да ви даде. Бело вино и по 2 кебабчета или чефтета бяха тогава, кебабчета нямаше. И вилици по една и отворено. Виното отворено, готово. Пиене. Оня на оня майката ще му себе. Оня сега гледа. И зимата свали една такава маса и сложи 2 стола. То са отвън всичкото. И ние си седнаме и си изпиеме по една бутилка ръкацители, нали, мали, момчета па и гладни. И по 2 кюфтенца. Върте се. Ушкам, че излезе оня да го биеме. Кой че биеме? Ние не сме за биене, ние сме тръгнали да се биеме. Оня не излезна
И го нема ли, може Вие би си само- пинахте, апнахте и си заминахте. Не, бе, не сме. Знаеш какво беля ни направи той? Значи, ние... Аде, аз съм млад войник, а моя стария войник как се фана въдицата. Излиза то и вика, момчета, на оня му се е майката, вие ми толкова помогнахте, сега ще ви вода от този ресторант. Бургас, тук. Не е това, има друг хотел, където е на морето. Его е там Бургас, къде пише, се вижда на пристанището големите букви. Има един, той е висок, има Преди по-нисък. пристанището на края на плажа Да. има А, един. на Сега ъгъла. са го вече Дет преработили. се тръгва за вълнолома. Тук Влево. между Кея, там до... И то вика, Морските гради. елате сега с мене, ще ви вода, вика, да си пинете. И ние, толкова ни е къв въпрос, айде, оня стар войник. Знаеш какво направи? Заведе ни от този ресторант и както сме така са шинели, войници, заведе ни на една маса, там маси много, и сервитьори, и вътре музика, и офицерски пагони наслагани така на закачени. А той е на некой офицер ресторант. Не е на офицер, ама офицер с жени ядат и пият там. А, Мисли? И ние, то поръча, па винце, нещо, па мезе, ние си го хъпнаме, разбираш? И то вика, ние му казваме, да си одим ние вече, така. И тъмън да си тръгнеме и на изхода един от тия офицери, дето му гледаме шинело, и аз спрете за малко, ние спреме. И аз сега дайте си книжките, какви сте вие, що сте? Награда, иначе ни е разписано. И вземата ни вкара у карцера. Тук на Бургас до гарата имаше морско за моряците карцер. Карани у карцера и сутринта към 10 се обаждат на нашия майор Дудов. Твоите момчета, две тук, така. И той вика, веднага да ги освободите и аз ще ги оправям. Отидеме и му казваме на Дудов. И викам, то не изнудва просто. Ушкин сме му помогнали, ама ние ги лъжиме, че ушкин сме го защитили, да не се бият. разтървали сте. И то Дудов вика, айде, добре, вика, само ви вика прекратява това, защото тогава 48 часа и 13 часа 15, значи взимани няколко часове и вика, няма вече да имате такова, оставате се оподелени. Ама този човек така ни нахрана и хубаво. Преспали сте след това, разстроили. Значи ние гладни, ама студено време, майка. И така едно мръчкаво и като вади един ситен студентъж. Горски климат с йодови изпарения. Тук трябва да качиш поне 2 кила. 2 кила трябва да качиш. 2 кила трябва да качиш. Така че 2 кила ли? Тук по-нататък има един на Пушкин май паметник. Има, да. С... Ко?
Какво спокойствие тук? Едно време Водата не е студена. Като гледам къде се къпи, да? Едно време корабите седея на аванпорт, те тук отпред. А гледай сега къде са навътре. Его е острова, къде бехме. Его е острова, виж ли? Да. Айде. Така. Слушай, това тук е специално да. Това панорама да пречи. Това беше доста красива като обаче. Боец, айде! Само ме излъга. Що? Нищо не. Водик. Тихо, че послуга. Не говори никой. Нищо е. Айде. Я виж тук. Оня се катери некъде там. На лоста се е оттам. Правеше, ама не може. 2-3. Виж. Значи не може да се направи, не. Значи се да се свие, ама не може. Не може. Опа! Я го разтри го малко, разтри го. Едно време правихме. Мажеше с едно червено. Я се обърнете, бе, вампири. Видео, бе, какви снимки? Аз снимки не правим. Видео, айде кажете нещо. Какво ще кажете вие, господине? Не му харесва в България, иска да ходи до Гърция нещо. Тук не му понася В климат. Гърция ли ще ходиш? Гърция, Италия, вече тук в България не иска да стои. И в Русия обаче Путин не иска визи. Путин не го пуска. Айде. Она е рускинята там доле, с червеното. Пацира. Бързо. Бързо, бързо. Опремо шапката на човека. Гледай как си го наблюдава, гледай. Как има песък? Песък, песък. Да, айде. Ако няма песък, що сме за морето, бе? Да. Ако няма една шепа песък, е пак и морето. Я се обърнете сега. Обърни се и опри шапката му. Той се върти наобратно, ако могат, като го снимат. Айде, добре, шапката по-добре. Айде, бе, човек. Снимай, ако снимаш сам. Какво да го снимам повече?
После съгласен да си мина на един крем да се капна, отколкото да вземе една първо. Днеска какво е, бе? Четвъртък ли? Петък. Намалява ги, да? Намалява дните. Ние много не къс. Много скоро ще има време. Да, А сега, за да не намеря. е малко скоро. Чуем вечер. Настрои ли фокус? А? Настрои ли фокус? Тя си настроя. Това месец. 31 дни или 30? 31. Дете го снимеш с тоягата. Как се казваш тази улица? Алекси Богориви. Богориви. Алекси Богориви. Снимам от балкончето тук. Ето, това е кварталчето покрай нас. Пристанището, хотела. Тук това е абсолютният център, е църквата. Се води абсолютният център. Това е на 50 метра. Ето тук малко сме така. Да, и тук това е улица Рилска, излиза на плажа. Това е Кукумицин, бе, заеби го, бе. Гич не ти обръща. Не, грабна ми обрана. Той е откачен то. Ама той не е добре. Такива колко не. Той не е добре. Такива като те, знаеш колко са минали. Оп! Айде. Айде, група! Това е много заведение. Тук рибка. Да, бе, аз го гледах, той излиза 4,7 рейтинг. Да. Тук мога да дойме после. Ама дай първо искате, защото е много работа. Абе, морето, леко. Морето казва, отивайте си вече. Леко красиво. Леко отивайте си вече. И се вика лято. Дъждът вали. Песен имаше. Я тук погледнете. Той ми прави снимки са. Специално.
Хайде бе. Ей! Пепи! Гледай го това на където. Аре бе! И къде е фана на там ти бе? Не знам на къде отивате. Ей то, гледа наляво. Еми, че гледаш наляво да те бе. Педала да те бе. Дърти педали тия двама. Налево искат да гледат. Що не гледате надесно бе? Благодарю. Belly dance. Не играй.
да играеш. Шадравана как свети? Няма шапче, бе. Айде утре ще видим. Ловград е Бургас, не? Ловград. Паметникът на Пушкин. Охо! Айде! Снима. Прави една усмешка. 24. Снимал ли си пияници ти в живота си? Викам, снимал ли пияници? Трезви не съм снимал. Зелено ще успеете ли? Айде търчите. Зелено го хвана. Големо градче е там. Стъргалото. Нещо пари хвърлия тук. Стъргалото. Колко ли ба? Става всичко, бе. Къде е дядката? Тук ли е? Да го видя аз. Гащи по стъргалото. Голем стъргач ще се Ето е ротондата.
Чак до плажа и там има едно заведение ефтино за бързо хранене. Не знам дали си го виждал. Арена Бургас. Ето. Коя страна ти беше Сарафово? Тук сме в друга посока. Тук сме също. Може да минем. 12 без 5 напускаме Бургас. Ето и тук тримата глупаци. Ето го отзад старейшината. Така. Тук ли си, бе, Баровец? С очила, браво, браво.
Часа е 3 без 5. Точно. Аз не знам как се спи. 3 часа. Е, тук имаш ли нещо да разтваряш? Тук няма. Не, само че извадиме бирата. Само бира да изсудим.